Нека се подписа договор в края на миналата година. Може би ноември месец беше, така се спомен. По оперативна програма развитие на човешките ресурси за предоставяне на социалната услуга домашен помощник. Този проект е така естествено продължение на приключилия проект Солидарност, по който предоставяхме услугата социален асистент и домашен помощник. И сега през вчерашния ден получихме и писмо, потвърждение, че по другата схема, която е за личен асистент, ще се удължи отново срока за предоставяне на услугата до 18 юли, ако правилно съм запомнила. Така че двете услуги отново ще вървят успоредно, което е много добра новина, тъй като там има 70 потребители, които услугата и наистина ще бъде жалко, ако нямаме възможност да удовлетворим техните потребности. Този проект е в съответствие на политиката на държавата за предоставяне на колкото се може повече услуги в общността и по-малко от институционален тип, както беше до момента. Знаете, че в следващия програмен период това ще бъде основен приоритет, предоставяне на такива услуги и за възрастни хора, не само за деца, както беше до момента. Ние, разбира се, успоредно с тези услуги, които са за възрастни, продължаваме да полагаме усилия за разкриване на двете услуги, Център за обществена подкрепа и Център за социална рехабилитация за деца с увреждания, за които искаме те да станат държавно делегирана дейност. Така че работиме по всички направления, по които, разбира се, общината има възможност и капацитет, както и проекта за разкриване на трети центъра за настаняване от семейен тип, едно защитено жилище, също върви много успешно. Сега сме на етап провеждане на обществени поръчки и се надяваме до края на годината дори да приключим строителството и може би към средата на лятото да подготвим и проекта всъщност за предоставяне на социалната услуга в тези жилища, за което ще се надяваме на много активната подкрепа на всички тук стоящи от лявата ми страна, защото наистина разписването на един такъв проект е нещо много сериозно и отговорно и наистина специалисти като вас ще ни бъдат изключително необходими. Тази услуга домашен помощник е насочена към индивидуалните потребности на възрастните хора. И разбира се, да се стремим към това по-малка част от тях да постъпват в институциите и повече да остават в домовете си и да получават необходимите грижи. Тук до мен са екипа, по който ще работи по проекта, господата Димитрова, всички я познавате. Тя е ръководител, Мария Жекова е административен координатор, Светла Михова е счетоводителя и Генка Поева, тя е технически сътрудник, тя е служител на домашния социален патронаж.